Тихо. Не мога да го сложа. Много Добре, гадно. няма да го слагам. Къде? Тук ще го сложа. Добре. Ето Ай. тук. О, виж колко хубаво стана. Не знам, и тъс турба. Дай малко му ми смоля. Чакай. Нещо да ми спроши. Аз мога, tu ми излъжа, ама не може да наведя. Дай. Ту искам да ми извадиш, той. Кое е жълто? Той. Жълто. Както и зеленичко. И чашката е задължително сто. Къде това да го сложи? Ти ще решиш. Не, само жълтото. Ето. Говоря. Виж, може да направим сапунче. Ето. Ето, още едно сапунче си имаме. И цветенце. Ето морковче за полезно. Сега почваме питника, дали. Ей сега. Чакай, само да смаза, казах ти тука. Малко от кадирата чуя. Я! Тука, моля. Този път. А как ще да чака, как се ги избавим тука? Къде? Тиш. Дай.